Прекрасни мои момичета. Жоржета е материя, която предлагаме в Газела буквално от цели 3 години, а именно от стартирането на сайта. Облечена съм с туника, която е изработена от плат Жоржет. Силно еластичен, нека да покажа колко всъщност се разтяга този плат, колко елегантен може да бъде и именно за това сме сътворили тази прекрасна туника, която се предлага в още един цвят, така че бързо, ако този черен цвят не ви харесва, кликайте на линка, за да видите кой е другия цвят. Дължината на туниката е 87 см, аз съм облечена с размер 2 пъти XL, гръдната ми обиколка е 120 см. Туниката има пуха, което е много предпочитано при нас пухкавите дами, тъй като тук горе ни обира, а пък надолу ни прикрива хубавите сладки дупенца. Ръкава е дълъг, до китката, така че бързо може да се възползвате от това предложение. Ако виждате надпис наличен в магазина, това означава, че тази туника вече е налична както в град Варна, така и в град София, в шоурума ни. Ако виждате обаче надпис в предварителна продажба, това означава, че все още ги шием. Може още сега да си запазите бройка и търпеливо да си я изчакате. Комбинирала съм, разбира се, с най-готиния клин в Газела, а именно клин комфорт, който е много еластичен, има оформящ ефект и вярвам, че много ще ви допадне, защото е изработен с Макси кройка от Макси Дава. Да си с свивки не е срамно. Изпращам ви много целувки.